Грешка, която е често срещана сред отслабващите, е, че бързат твърде много. И разбирам напълно желанието за бързи резултати, но е важно да бъдем реалисти и да осъзнаваме, че годините липса на грижи за тялото ни не могат да бъдат неутрализирани само в рамките на 2-3 месеца. Отслабването често изисква придобиването на нов набор от умения и навици, а това е бавен и не особено лесен процес. Трябва време, затова се заредете с търпение. Не си поставяйте срокове, просто се фокусирайте върху отделните стъпки и оставете на времето да се погрижи за резултатите. Бързото отслабване крие редица потенциални странични ефекти. Най-малкото е много изтощително психически и физически. Ако сте човек, който има куп други отговорности в ежедневието си, като работа и семейство, например, е хубаво да разпределите силите си равномерно. Бързото отслабване крие и по-висок риск от повече загуба на мускулна маса и друга органна тъкан. Липсата на енергия и сила ще пречи на производителността ви в тренировките, а често може да доведе и до липса на желание за тренировки. Затова ви препоръчвам да гледате на процеса на отслабване като дългосрочна цел. Както се казва, бавно, но славно.